Днес ще говорим за това как да изградим печеливш разсадник, без да се загубим парите и времето. Приятели, разбирам опасенията ви, че това е сложна дейност и може да доведе до трагични резултати в края на сезона. Затова ние ще ви покажем 5 прости действия, с които да изградим нашия печеливш разсадник. Първо, необходимо е преди започването на тази дейност земята, върху която ще сяваме и ще изграждаме разсадника, да бъде прекрасно обработена. Есенна оран, пролетна култивация и дискуване. Ако земята ви е много глинеста или чернозем, задължително и фрезоване с фреза. Дори и да е песеклива, както е тук в момента, ние пак сме пуснали фреза, за да надобиме буците, камъните и да се уплътни почвата. Второ, записвате ли? Второ, полагаме мулч с капков маркуч под него, за да може, поливайки, да спестиме няколко поливки, тъй като в района на град Първомай слънцето през лятото достига 40-45 градуса. Затова, полагайки мулча и полагайки капковия маркуч, ние спестяваме няколко поливки през сезона. После оптимизираме процеса на поливане и създаваме прекрасна биосреда за развитието на разсада. Трета стъпка. Поддържаме чисти междуредовите пространства. Виждате ги? В момента са напръскани с хербицид и тревата, както виждате, е започнала да умира. Четвърта стъпка. Почистваме на ръка самите гнезда, в които са покълнали половните, защото ето виждате ли тук как половникът е изникнала, но вече тревата е станал неин конкурент. И петата, най-важна точка за вашия успех е: правете всичко и всеки ден с любов. Обичайте това, което правите. Приятели, показахме ви 5 основни дейности, които трябва да се извършат при отглеждането и създаването на печеливш разсадник. Ако някой от вас е опитвал и предишни години е правил такъв разсадник и се е провалял, провала не е от вашето незнание или вашия неопит, от вашите действия. Вашия провал е настъпил от това, че съветите, които сте получили от вашите ментори или вашите помощници, са били грешни. Затова ние и моя екип сме ви подготвили цялостна, повремева и почасова система за изграждане на печеливш разсадник. Ако желаете нашата помощ, обадете ни се.